Колко пари инвестират в реклама бизнесите? Обикновено, активните бизнеси, които целят стабилност и поддръжка на репутация, инвестират от 3 до 10% от прихода си обратно в реклама. Coca-Cola, например, инвестира около 9 до 11% от оборота си всяка година в маркетинг. Но има и по-агресивни брандове като Red Bull, които обикновено достигат до 25-30% рекламен разход. Тоест, на всяко евро, което те получават, те инвестират 25-30 цента обратно в реклама. Каква е ситуацията при новостартиращите и растящите бизнеси? Нереалистично е да се очаква, че нов бизнес или бизнес, който иска да расте, може да го направи с инвестиция 4-5% рекламен разход от целевия си приход. Тоест, с 4000 евро да очакваме, че ще генерираме 100 000 евро приход. Разбира се, винаги има изключения, но те са редки и само при изключителни продукти, които са феномени по пазарен интерес. Какви са реалистичните цифри? Рекламният бюджет за бизнеси с ниски маржове, които искат да растат или тепърва навлизат на пазара и маржовете са им в рамките на 30-35%, обикновено трябва да инвестират около 10-15% от целевия си приход. Тоест с 10-15 хиляди евро успяваме да генерираме 100 хиляди евро. А за бизнеси с по-големи маржове, като 40-50-60%, при тях често от 20 до 40% от целевия приход се инвестира в реклама. Последвайте ме за още съдържание на тема бизнес и маркетинг.